Във фирма Александър Електрик работя над 10 години. Дългосрочен план, мисля да работя още, ако може, доста повече, но ще види времето, ще си покаже. Работя във фирма Александър Електрик, защото се познавам с Александър Ангелов, управител на фирмата, от над 20 години. Нашето запознанство започна в една фирма, работехме като момчета на 18 години, първата ни фирма за електроинсталации. Бяхме неопитни след училище и там се запознах. Александър тогава беше млад и борбен човек. Не беше просто неговото да работи. Каза, ще направи фирма и ще пробва в бизнеса. Аз му казах, че що ми иска, нека да пробва, ако мога да му помогна, ще бъда зад него. И той така си направи неговата фирма вече, мисля, че над 15 години. Бях първият човек, който видях неговата фирма, беше с едно куфарче, беше с апарата си, касови апарат и му пожелах много успехи и дълги години да върви напред. И днес аз сега съм част от този екип, за което съм супер благодарен. В работата най-голямото удовлетворение ми носи колегите и самата работа, защото тя ме допълва и самата тя ме кара да се надграждам. Харесва ми в работата, че колегите, с които работя, са умни, млади, има много млади момчета, има по-големи мъже от мен, които са с много опит и тези хора ме карат да се чувствам удовлетворен от работата си, защото когато видиш хората как се трудят, това е по-хубаво няма, защото ти създаваш хем колеги, хем приятелство. Промените в моята работа от 10 години са доста големи, като започнахме да работим с Александъра. Фирмата беше много малка, беше около 5-10 човека и трябваше да се работи. Във времето, в което съм работил, се награждах себе си и Александър се разширяваше. Колкото повече време минаваше, фирмата ставаше толкова по-голяма. И в един момент господин Ангелов ми гласува доверие, за да мога да управлявам много голяма част от фирмата, защото той самия не може да се справи и иска да има доверени хора. Затова моята работа сега в момента е чисто организационна, чисто с колегите. Нямам времето, за което да работя, но когато имам удобно време, винаги се старая да съм заедно с тях, заедно на обектите, което ми доставя удоволствие да го правя. Фирма Александър Електрик не мога да кажа на 100% с какво се различава, защото не съм работил в много фирми, но фирмите, с които работим и с които знам, които са големи на пазара, мисля, че се отличава с отношението. Господин Ангелов, за него работниците не са работници, са колеги. Хора, които винаги се е старал да се чувстват добре във фирмата. Защото когато човек, според мен също е така, когато човек е доволен и му носи щастие работата, той ще идва с удоволствие. И това се стараем да се случва, за да може хората да са щастливи. И за да може когато дойдат на работа, да изкарат един прекрасен ден, а не да се приберат вкъщи натоварени и да кажат, това не е моите. Бих препоръчал да работят в нашата фирма, или как бих нарекал нашата фирма, защото аз работя толкова много дълго време, защото отношението към хората е различно. Винаги имат, винаги имат избор какво могат да правят. Защото в нашата фирма обхватът на работа не е много голям. И за всеки човек, мисля, че който иска да се занимава с електроинсталации, може да се изгради като дали ще е силно толкова, дали ще е слабо толкова, дори шеф да иска да стане, има възможност. Защото когато човек има желание, господин Ангелов ще му даде шанс да го направи. Няма да му каже, не, ти си работник и ще работиш, а ще му даде шанс да се реализира и да пробва да се награди себе си, защото хората, когато се награждат, има нови идеи и нещата върват нагоре. Казах, с Александър Ангелов се познавам над 20 години и отношението, което ми е гласувал и доверието, това ме мотивира най-вече, защото едно, че сме колеги, едно, че извън бизнеса сме приятели, което на мен това ми доставя голямо удоволствие. И не само с него, с всички колеги, които работят, които сме заедно, имаме лични отношения, за което това ме кара да се чувствам толкова добре.